напълно споделя мнението за необходимостта от дългосрочен ангажимент на Европейския съюз в подкрепа на Украйна, който да допринесе за нейната сигурност и да гарантира свободното и демократично европейско бъдеще на страната. Това заяви министърът на отбраната Тодор Тагарев по време на неформална среща на министрите на отбраната на Европейския съюз, проведена на 30 август. В рамките на срещата се проведоха дискусии по отношение приноса на Европейския съюз и ангажиментите му към сигурността на Украйна, както и последиците от руската агресия срещу Украйна на регионално и глобално ниво. На фона на продължаващата руска агресия срещу Украйна, усложнена от все по-провокативното поведение на Русия, включително в близост до границите на НАТО и особено в региона на Черно море, важен елемент от тази подкрепа трябва да стане предоставянето на военна помощ и обучение на украинските въоръжени сили толкова дълго, колкото е необходимо. Категоричен бе министър Тагарев. Той подчерта, че страната ни приветства предложението за засилване на подкрепа за Украйна в рамките на Европейския инструмент за мир, който вече е доказал своята ефективност за предоставяне на навременна военна подкрепа. Отдаваме особено значение на запазването на правилата и методологията на инструмента по отношение на вноските на държавите членки, което гарантира солидарност и приобщаване, каза още министърът.